Ти само се правиш на такъв. Ако мислиш, че те лъжа, така е да ти обърна да видиш. Извинявай, че те карам да се мислиш. Гледай какво е. Ми, то е малко тъмно и не знам какво ще се видим, но виждам, че има нещо на корема ти. Какво е това? Обясни ми какво си преживял. Пет спукани язви. Ама как стана това? Пих хапче за коляното, че спуках капачката. Кога стана това? Обясни ми го хронологично. Кога стана? Спуках капачката на подлеза. Аз едно време просих пълзешком. Ама когато си просил пълзешком, имал ли си нужда от просила наистина или... Ама аз и с това се прехранвам, да така. Отдоле сега момента имам рана, дупка е така. Я да видим. Ще кърви да. И видях. А сега, ако искам да ида в Плевен частна клиника, 8000 евро да оправя коляното. 8000 евро. Частна клиника, а не да дам на тия тимаджи горе, да ме гледат като отровен. Тимаджи ли каза? Ами да те са тимаджи. Кои са тимаджи? Стоя в болницата без да ми каже, направи това и ми ме гледа като гръмнат. Ма коя болница? Окръжната. Е, там не са тимаджи. Това е общинско-държавна болница. Ама тя трябваше е... да кажа, те хората, които работят вътре са такива. Абе, не така, ти си въобразяваш за това, но... Благодарим на доктора, на Златаров и на това, къде командва болница. Чай сега, кажи ми, ти от кога се занимаваш с просия? Еми... С този занаят? Или начин на оцеляване? Не твърдя, че е занаят, извинявам, се обиждам. На сега съм на 45 години, бях на 15 години, като излязох на улицата. От калофер казваш? Не, майка ми е от Тетрополи, баща ми е калоферец. Роден съм калофер. От кога си във Варна? От кога си в този град? Варна. Варна съм 14 години. Добре, Алекси, значи аз като седна някъде на заведение, няма случай в който да не ми е някой просек и да не ми иска някакви пари. Кажи ми, това бизнес ли или наистина е начин на оцеляване? За оцеляване, бе, бе. Има някои хора правят пари от такива хора. Разкажи ми за тези хора, какви са. Мафия ли това? Изкараха мен два пъти в Гърция. Кажи, кой те изкара в Гърция? Да работя за кой? Тях. Кой? Как стана? Вика, днеска ще изкараш тук, като изкараш 50 или 100 евро, ще ги дам в него да ги пише в тетрадката, после ще ги делим. Ама как попадна при тези хора? А? Как попадна при тези хора? Как ги срещнах? Еми, срещнаха ме на пътя, Бартол искаше да ходим чужбина и аз съгласих. Когато отговаря на изискванията. Да. Какви са изискванията? Мене вика, че няма да веднага да ме натиска да му дам пари. Два дена три вика, ще пращаш на жена ти и аз се съгласявам. Ти имаш жена, така ли? Ми 8 деца има. 8 деца имаш? 4 момчета и 4 момичета. А тези хора какви са всъщност? Като ранг, като социално положение? Социално положение е сега момента училище. Какви са? Някакви мутри ли са? Бизнесмени ли са? Не. Политици ли са? Кажи ми какви са тези хора. Политици. Какви са? Политици не играят. Ама какви са? Общи ми ги без да ми казваш имената. Виждам, че... Просто цигани от нашата раса, разбираш? Роми. Роми, ама ти от кардарашите. Какви са тези кардарашите? Кардарашите, дето бъркат на жените от чантите. Джипчи. Дето се крадат автомобили. Ага. Търговия. Такава. Това е престъпна за тях търговия. Е дейност, разбираш? Да, аз за мен тук аз изкарвам парите, аз си ги харча за мен си, разбираш? И какво отиде в Гърция и какво се случи? Седях 3 дена и въз... Бързах му тенекия и си дойдох. Защо? И какво да правя? Да работя за него, да ми ги пише на тетрадка и накрая да хапна слона. Разбираш? Аз не само тия прости момчета. Макар че 5 години съм бил първи клас. А тука как оцеляваш? Имам образование за адвокат, разбираш? Тука как оцеляваш? Еми, е това момче ми дава някой път пари, друг. Е сега, там чаках един баровец, хапна, даде ми 4 ля. Взимах си два хляба, леща, лют пипер, черен пипер и една биричка. До там. Има ли връжда, война между вас, хората, които си изкарвате хляба по този начин? Има ли някакви мръсни номера, има ли някакви заплахи? Аз се ядосвам, защото бях сам на улицата. Видяха ме от репортерите. Кои репортери?
Еми, те, националната телевизия, нали ме изкара по телевизията. По коя телевизия сте изкарвали? По първата програма ме даваха на Великден една година. И като плъсна народа, плъсна всичко да проси. Здрав, прав. Да. Тръгна да проси. Мисля, че това е печалба. Аз съм правили големи пари, ама. Какви пари си правил, Алексей? Разкажи. Малко пари. Ама сега хората мислят, че съм милионер. Ако съм милионер, били... Кажи колко пари да е, колко? Стигал съм 20-30 хиляди лева на ден. 20-30 хиляди лева на ден, това преди деноминацията или след това? Петър Младенов беше президент. То било отдавна, значи. Таман инфлация. 20-30 хиляди лева, т.е. на колко днес ще се равняват тези пари? В момента се равняват на... На 5 хиляди лева. На 5 хиляди лева на ден. Това къде си ги правил тези пари? На Слънчев бряг. На Слънчев бряг. И всяка вечер бях на дискотека. Е, добре, с руски, мама. Супер, ама като си ги правил тези пари, що не си оправи кръка? На Тугиванка ходех. Що не си оправи кръка, като си правил такива пари? Тугиванка. Кажи де. Не беше толкова силна медицината. А, медицината не е била квалитетна, за да ти оправи кръка. А какво ти има на кръка всъщност? Три пъти отваряха. Кажи какво ти има на кръка всъщност? Детски паралич. Така си роден, така ли? Детски, получавам го на 5 години. На 5 години получаваш паралич? Да. Става болен съм 45 години. Как ги изхарчи тези пари? И как не ме ги харчиш? Приятели, гаджета, маджета? Секс. Аз не бях женен тук. Правих пари за момичета. А жените правят ли пари с инвалиди? Тоест, извинявай, жените правят ли любов с инвалиди? Секс? Е, как? Парата е лакома, бе, брат. Лакома. Е, сега тук след малко гледай какво става. А какви жени правят секс с инвалиди? Какъв е техният профил, няма специфика? Няма профил, всякакви, бе, брат. Българка, циганка, когато искаш такава, взимаш. Кеш парата. По колко пари си им давал на тях за секс? 150-300 лева иска за цяла нощ. Няма проблеми. Е, важна е парата. Някога имат... Някога ми викаха Алекси Пачкара, сега знам капачките. Няма пари. Добре, кажи ми, има ли между вас някаква конкуренция, някаква мака много има ли? Конкуренция има, бате. Здрави, прави, просят. Бременни. Еми, добре, като се наебала и станава бремена, за кой тръгнава да проси? Да. И спът на поляната, закрива на детето, не си обръща. Добре, а някой покровителства ли ги тези хора или свободно си просят? Има ли организирана мрежа от просеци с покровител, с шеф? Свободно просят, но едно ма е яд на полицията. Мен спират, а тях не спират. Кои не спират? Разбираш? Спирай и дай документи за проверка. Ти знаеш, че тази дейност е забранена. Аз му казвам, член 309 е забранена. Но не е отменена, аз не бъркам да крадна. Аз съм болен. Да чакам на 130 лева пенсия, аз ще ритна камбаната. Определено. Разбираш? Разбирам това напълно. Иначе не се лишавам, не гладувам много, ама налага се някой път. А сега къде просиш? Сега съм си тук на улицата. На коя улица? На Груман, тук. Тук е в центъра на Варна, не си някъде по комплексите? Излизам центъра, излизам, ама центъра нищо не взимам. Като се пребера в моя квартал, тук в улицата, си изкарвам. По колко изкарваш сега горе-долу на ден? Сега платих тока на човека, ми дадох, събира пари за тока. Сега в активния сезон по колко пари изкарваш горе-долу на ден? Е, няма, брат. Сега не мога. Е, колко? 20 лева, 40 лева, 50 лева? Стигам 20-30 лева. На ден? На ден. Мога и да прави повече пари. А зимата как е зимата? Ама не мога да държи тялото, разбираш. Зимата как е обаче? Сега зимата, е лято, ясно има. Зимата е по-трудно. Но да се благодаря на баровчета, къде идват да вечерят с мадами. Те те клопат. Поздравлявам ги. Добър вечер. И те идват с жест към мен. Кой 10, кой 5. Но баровците клопат. Джентълмен. А обикновените хора как се отнасят към тебе? Обикновените хора... Подминават ли те? Еми, като няма, само вика, татко, няма, вика, ама 20-30 стотинки, так. Дават. Дават. А това е най-важно, че ти дават. Жест е важен. Обаче, има много хора, които...
те мразят. Защо те мразят? Те не вярват, че съм болен. Какво съм писал тук на английски? Kind people, please help me. I need emergency. Да, е добре, ако ги събереш тези пари за коляното, ще се подложиш на тази операция, кажи ми честно. Ще я направя. Ще я направиш. И какво ще работиш след това, бе, Алекси? В момента... Какво ще работиш, кажи ми, след това? Няма да... До коляното ми да разбижа. Добре, ти като си направиш операцията, вече няма да си инвалид. И как ще се изхранваш? Как България? Да съм инвалид? България. Кажи ми как. Той, това е инвалид, долу. Видя ли го тога? В момента, ако рече да гноя с този крак, аз отивам. Разбираш? Добре бе, ще събереш парите примерно. Представяме си го хипотетично. Събираш парите, отиваш на операция и вече няма да си инвалид. Здрав, прав човек. Как ще изкарваш ти прехраната в България? Ай, отговори на това. Как ще изкарам прехраната? Кажи ми да. Не ела да питаш комшиите, те ще кажат бе. Как? Зимата, като вали сняг, кой чисти тротуара? Ти ли чистиш? Ами кой го чисти? Е, как го чистиш тротуара? Слизам от количката и... взимам лопатата. И... бъп! Бъп! Е, значи може да вървиш, нали? Е, мога, ама... Тоест може да не си в инвалидна количка, така да разбирам. И колко време ще издържа така? Колко време издържа така? Няма един час. Сващата ми са. Сващата са? Сващата са крака и... А някъде не ходиш ли на рехабилитация в някоя общинска или държавна болница във Варна? Няма такива. Няма рехабилитация. Не искам доктори да ги виждам и на погребението ми. Е, добре, хем искаш операция на кръка. Ама, искам специалисти, некото ти е, да ме гледат като отровен. А защо те гледат като отровен? Еми, аз отивам в болницата да ми цепи крака, шибаняка ми слага гипс. Аз съм с 30 дена гноен абцес. Аз стига, бе. Пия диклак за болката, гърми стомаха, че нямах вечерта какво да ям. И айде, 20 минути ми трябваше и отивах при майка. Нещата са такива, бе. България няма да се стабилизира, до да има айдуци. Айдуци? Айдуци има и то големи. Е, как бе, айдуци... Добре бе ти хора, като... искат да гласуваме. Аз гласувах, нали? А за кого гласува бе, Алекси? Кажи ми честно. Който ме е отгледал до сега? Който отгледал? Да не ме е отгледал СДС или... Кой бе, ДПС ли? Атака. Кой? Гласувах за онова момиче, инвалидната, с количката. А, Деница? От НДСВ. Обясних и какви са положението. Искам, викам да се направи във Варна клуб за инвалидите. Да се събереме, да си кажеме мненията. Хората никой не слушат, бе. Не ги интересува. Аз имам много голямо мнение за България. Добре, според да тебе, знаят, кажи ми какво трябва да се случва в България? Ако искат да знаят, знам и танковете къде са на Иганова, жия да ги изкарам всичките. Ясно бе, аз звъните въпроси, аз съм много навътре, ама искам да попитам... Аз съм вътре, нещата се с подземния свят, гледам всичко... Специално по тези въпроси, звъните, аз съм много навътре, но искам да попитам какво трябва да се случва в България, в това общество, в тези граждани, в кавички, за да се промени самата ситуация в тази държава и самия стандарт и всичко останало, мислене, менталитет. Кажи ми какво трябва да стане. Менталитета първо почва от... високопоставените, след това баретите, аз им викам баретите. На кои викаш баретите? Е, на тия къде са с униформите. На полицаите? Еми, излезе с колата и сега ще ти дигнат палката и ще спрат. И колкото му спрат? Голям прост. Е, са пореда, вярно. Ама ако си дръпнал, пиене. И какво това? Ще ме губят, ще ме вземат книжката. Ще ме санкционира. Аз знам моята книжка, що искат. Кажи ми какво трябва да се промени в чипа, в мисленето на българина, за да се оправи тази държава. Много неща трябва да се менят. Как ги виждаш ти неща? Българина. Българина е бил мек преди години много. Но сега закоровяха изведнъж, защото няма пари. Разбираш? Ако има пари, българина не е суров. Българина е по-милостив от
туриста от немеца, от англичанина, от испанеца, от италянеца. Е, как да дадат тези пари? Еми ето на сега. Минах, може ли една цигара, българина ми дава. А на туриста му викам, кайне цигарето, ноу. Добре, добре, разсъждай малко над нещата, над себе си. Какво трябва да се промени, за да се оправи цялото това общество и цялата държава? Много, много неща трябва да се променят. Ама кое е основното според тебе? Основните неща да махнат Орешарска там. Плевен, то плевенчанина, камо и Росен Плевнен. Той не става за министър. Ма той е плевенчанин, аз не знаех. Ма той е президент, бе. Той е президент, ама бивша държавна сигурност е бил. Барет. Е, кой ще дойде на тяхно място, бе, Алекси? Само да ме караш вътре в той. Кой ще дойде на тяхно място? Да турят някой 30-40 годишен мъж. А виж, където е бил навънка в Европа и е донесъл мангези. А кой ще го допусне този 30-40 годишен мъж? Според тебе тази държава независима ли? Независима. Ти не гледаш и колко... Така ли мислиш? Автокъщи имат, какви пари имат, какви къщи имат на Драгалевци. Нямам думи. Качал съм се на Драгалевци, там съм живял 6 месеца.